Минавам към последните говорители, но не по важност, разбира се. Искам да ви подчертая, че всъщност те са изготвили анкетата, която се надявам, че вие успяхте да гласувате и да отбележите по-скоро предизвикателства и желание за въвеждане на иновации. Както вече споменах, с нас е госпожа Христина Панайотова, управител на Центъра за нови технологични системи, и господин Манол Тодоров, заместник-кмет на община Бургас. Ще се обърна първо към госпожа Панайотова, за да направим един кратък коментар. Всъщност малко технологично време ни трябва, докато заредим резултатите от вашите отговори. Да направим един много кратък коментар, ако искате, по първия и втория въпрос и резултатите, които са произлезли. И после да говорим конкретно за самото приложение, което може би част от вас познават, като казват БГ. Госпожо Панайотова, заповядайте. Здравейте! 6 години имах честта да работя като главен експерт на европейски проекти в община Сандански и съм напълно наясно колко голям труд полагат всичките български общини с екипите си. Благодаря на партньорството с Националното сдружение на общините, че днес ще имаме възможност да ви предоставим един инструмент, с който вярвам, че вашият труд ще бъде доста по-високо ценен от гражданите на вашата община. Тази сутрин ви поканихме да ползвате Казва БГ, за да споделите мнението си относно внедряване на иновации в своята община. И резултатите, които искаме да споделим с вас, са общата средна оценка 82 от 100, е изключително голям интерес към иновации, като най-голям интерес са заявили от присъстващите от частния сектор, след което са кметове. Според отговорните приоритети следва да са кръгова икономика, градско планиране и електронно управление. Като най-големи предизвикателства сте посочили липса на финансиране и липса на дългосрочна стратегия, ограничена техническа експертиза. Според вас, за да се случи това, е необходимо публично-частно партньорство, работа с стартъп компании и международни партньори. Повечето от отговорилите са казали, че са готови с тези предизвикателства за внедряване на иновации или че не са готови, но имат план. По този начин, както бързо успяхме да разберем отношението ви към иновациите днес, така бързо нашите партньори разбират своите клиенти и граждани. За последните 2 години, казва БГ, 400 000 граждани са изразили 1,5 милиона мнения, като най-ценното обаче, колкото най-вероятно може би не вярвате, че повечето от половината са предимно позитивни мнения. Казва БГ, се използва от граждани от всички възрастови групи, като най-голямата част са активно-икономическата възраст. Може би доста от вас са ни виждали в национален ефир, където казва БГ, се чува мнението на зрителите по актуалните за деня теми и въпроси. Гордеем се, разбира се, с това, че все повече общини започват да използват, казва БГ, като най-вероятно тук ще познаете по-голямата част от тях. Разбира се, надяваме след днешната среща така все по-голяма част от българските общини да подходят към нашия продукт с доверие. До тук сме обхванали общо 889 общински обекта, като изключително лесно поставят се стикери или плакати там, където гражданите имат допирна точка с общината. А в интернет среда е още по-лесно, защото поставяме просто един линк, който може да бъде поставен в повечето от онлайн каналите, които вече в днешно време се използват постоянно. Така мнението на гражданите е чуто относно всякакви общински дейности. Тук сме изборили от кои, но накратко от това как изобщо са обслужени в общината по различните отдели и сектори, до това дали са доволни от детската градина на децата си. Особено добре работи в градския транспорт, което е изключително подходящо за големите градове, които всъщност ползват градски транспорт. Защо да работите с нас? Защото, казва БГ, дава възможност на гражданите да бъдат чути и повишава доверието към вас. Защото нашия инструмент е направен така, че да води до конструктивна комуникация, да може гражданите да споделят възможно най-лесно и бързо мнение, когато те пожелаят. Знаем, че много от кметовете на общините имат личната грижа да четат във Фейсбук и в другите канали коментари и въпроси от граждани.
За съжаление, по-голямата част са негативни и това им коства страшно много лична енергия, време и нерви. С нашия подход, вместо десетки да може да чувате граждани, вие ще може да чувате хиляди мнения, което ще става много бързо и най-важното, което е, ние анализираме и подготвяме след това доклад, който да бъде разбираем за вас и по този начин спестяваме много време, а и реално получавате адекватна информация, аналитична. И най-важното също е, защото недоволни граждани винаги ще намерят къде, как и по какъв начин да изразят негативното си мнение. Казва БГ е лесно и бързо и правим видимо мнението и на позитивно настроените граждани, а те много често са доста повече от негативните. С радост споделям, че един от нашите партньори е община Бургас, в лицето на замкмета Манол Тодоров. Той ще може да ви сподели как работим заедно за подобрение на туризма в Бургас. Здравейте от мен, колеги. Ще отворя малко по-широка скоба, ще бъда кратък, разбира се. Работейки в община Бургас, не го правим само единствено свързано с туризма, напротив, обхванали сме абсолютно всички сфери и услуги, които граждани, туристи, гости на града имат достъп. Изключително е важно за нас като община, колкото и странно да звучи, да разберем предимно негативните мнения от хората, които идват в нашата община, защото нашето мнение е, че именно негативните неща, които дали ще бъдат туристи, дали ще бъдат граждани, дали ще бъдат хора, които се возят в градския транспорт, негативните коментари ще им направят по-добри. Разбира се, хубавото е, че не виждаме само негативните, разбира се и позитивните неща. Нещо, което може би е важно да отбележа към всички колеги тук присъстващи, работейки в общини, независимо дали говорим за кметове, замкметове или хора свързани с общинска администрация, е, че в крайна сметка резултатите от всички тези анкети и всички тези мнения достигат, те са, първо не са обществено видими. Тоест те достигат до конкретен човек, който управлява дали ще е общинско предприятие, дали ще е ресорен замкмет, дали ще е директор на друго предприятие, което е изключително важно. Целта на всичко това, което ние сме направили в Бургас, е съвсем естествено по някакъв начин да подобрим не само административното обслужване, да подобрим абсолютно една всяка сфера, защото, както казахте и вие, да, много от гражданите използват социалните мрежи за негативни коментари, препоръки директно към кметове и така нататък, но има една огромна част от гражданите, които не го правят. И според мен именно тази платформа е най-добрият начин на възможност да стигнем до тези граждани. Всъщност гражданите да стигнат чрез своите препоръки към нас. Следващите години, не знам дали сте наясно, но община Бургас изключително много се е фокусирала върху демографските политики. Създадахме и дирекция демографски политики именно поради тази причина, за да можем да подобрим услугите, които даваме в училища, детски градини, здравни заведения и така нататък. Конкретно в сферата на туризма, само няколко думи, защо залагаме изключително много и вярваме много в тази платформа и начинът, по който ще имаме обратна връзка с всички наши туристи. Близо 50 обекта вече сме обхванали, където всеки един турист, гост на града, по много бърз и лесен начин в рамките на минута-две ще може да даде своето мнение. Разбира се, от тези обекти сме дали шанс на всеки един турист да даде своето мнение не само за цялостното преживяване на съответния туристически обект, а за това дали му е харесала храната в ресторанта, дали кафето му е било студено, дали се е забавило обслужването. Всеки един детайл е изключително важен за нас и смятам, че по този начин ще успеем да достигнем наистина до много добра обратна връзка. Както ви казах и в началото, не говорим само за туристически обекти, говорим за културни, за спортни, градски транспорт, училища и здравни заведения. И съвсем наскоро един пример. Имахме огромно спортно фестивално събитие, мога да го нарека, в град Бургас, с 2000 участника от цяла Европа, хора, които бяха на възраст на 55 години плюс. И там искам да ви кажа, че изключително лесно тези хора успяваха чрез QR-кодовете да изразят своето мнение. Лесно, бързо, удобно. Така че избягваме тук притеснението, че това се ползва само от млади хора. Напротив, според мен това се ползва предимно от хора 30+, хора, които са активни, хора, които
Знаете, че за възраст, в която мнението ми е изключително важно и ще подобри всяка една услуга в общината. Според мен дори леко сме закъснели, питате мен, и възможно най-бързо подобни неща трябва да се интегрират, защото услугите са важни сега, в момента и по най-бързия начин да успяваме да реагираме. Благодаря, господин Тодоров. Виждам, че господин Димов, който също ползва услугата, иска да сподели нещо с нас. Само няколко думички, защото напредваме във времето. Община Димитровград беше, може би, първата община, която въведе системата тогава Холър. Сега се казва БГ. И аз искам да кажа на всички колеги, че това е изключително полезна система. Много бързо става оценката както казаха и колегите, във всяка една точка, болница, детска градина, училище, парк и всичко останало. Много хора обичат и искат да са анонимни, когато дават някаква оценка, а през тази система могат да го направят и то ефективно. Данните излизат ежедневно, всяка сутрин, дали на лаптоп или компютъра на кмета, на заместник кмета, но оценката и всичко, което хората искат да научи администрацията и кмета, става по уникален, бърз, коректен начин, а това от своя страна дава възможност на общинска администрация да реагира своевременно на всякакъв вид сигнали. Могат да се пращат и снимки, когато се наложи. Анализите се правят своевременно, всеки месец те пристигат. Много е интересно да видите колко хора са оценили работата на администрацията, на кмета, колко хора са доволни или недоволни. Така че моят апел към всички вас, колеги, ако имате възможност да въведете, няма да съжалявам. Благодаря и аз, господин Димов. Бих искала да благодаря на нашите говорители. С час